Коридор 8. Македонско-българска седенка. Подкаст на живо в YouTube. Едно прашене имаме от VA към Стеф. Ти самия дали си поръчваш някакви стоки и какви от български? Да, телефон съм го купил от Бугария. Pocophone F3, кога беше. Значи го купих от някоя продавница. Мислам дека имате pazarovay.net, какво се ви пеге. Кажа се гледат всите цени и видох кой е най... кажи го... най-ефтиният от тази класа. Имаше на продавница и отидох, го контактирал преко Viber, го прашал дали достава преко Econt. До Кюстендил отидам, му го купив и тоа беше толкова, немаше. И тоа, и, имаше и порано многу луѓе шо правеа, шо купува суплементи од Сила Беге и ги продаваа тука. И имаше доста побарувачка, зашо у Македонија суплементи немаше, ама сега се дојде овие, како се вика, дојде овие хрватите и уште некои други суплементи и се засети малку пазарот од тоа, најпрофитно беше. Да. А иначе имаше голема побарувачка од Македонија, па јас се сеќавам како студент сите од Крива Паланка од тоа живеа, од Илиенци и пазарот и знам и татко ми кога беше трговец и од тоа живеа многу луѓе. И ти се патувал од натам? Да. Да. Ама ти да не си от Источна Македонија? Не, за... от Скопје си. Аха. Ама си запознат дека имало търговия преко Крива Паланка? Да, па татко ми ме однесе пръчано от това живее. Да ми купи Nintendo беше во Илиенци, бидејќи у Македонија немаше. И мислам, тоа Илиенци, тоа беше и сега е сосема различно. Кога тоа беше како рибен пазар, кога го кажам. А сега е многу по-развен, сега е цел така со магазини, со ептен по-модернизирана варијанта од тоа што го паметам како дете. Да. Променјат се работите към хубаво. Софија 98 и 95, ако паметам, и сега е сосема различно тоа. Да. Софија 98 беше како бунгалов, извинете вака, ама... Е, аз кажа, да, Софија, помня го това време, да. Да, значи тогава... се сеќавам влаков, веќе бев мало дете, ја викам ова, не доаѓам никогаш во живот, како што сум научен, што у Македонија живе. 98 година беше годината след най-голямата криза в новата история, да, на България. България имаше една много силна криза, много тежка криза, през зимата на 1996-1997, когато имаше огромна инфлация. Някой веднъж не беше казал, че 3000% инфлация. Парите не чинеха нищо. Да, за Венецуела. Всеки ден цената на долара се вдигаше. Народа не знаеше как да посрещне утрешния ден. Наистина, ти си видял България в най-тежкото, не само София. България беше в най-тежкото си време тогава, края на 90-те години. И наистина беше много сложна ситуация. Много сложна. И да, оправиха се работите лека по лека. Първото нещо беше валутен борд. Второто нещо беше приватизация, което се случи. Третото нещо беше началото на преговорите с Европейския съюз, отваряне на главите. Направиха се много реформи тогава, в това време. Тогава започна и процеса на реформи за членство в НАТО. Да. За 4 години, аз май съм си го казвал, но кабинета на Костов свърши повече от всички други. После, хубавото е, че царя поне не развали
Да, тогава... Сега размислам дека ви дае конекции. Ами... Шо ги имаше от направено от времето, шо бил надвор от Бугарин. Право да ти кажа, не знам тия конекции дали помогнаха за нещо. Той си имаше приватни. Дали на държавно ниво е имал нещо, не знам. Сега приватизацията предхождаше кризата. Тя приватизацията, кабинетът Виденов започна така наречените РМД, работническо-менеджерските дружества. И след това, всъщност кабинета Костов просто трябваше да ги довърши. Може би някои от приватизационните сделки са ги правили и хората на Виденов в този кабинет, но си спомням, че тези продажби, например да продадеш една фабрика за $1, се случиха по времето на Костов. Те много го плюха за това, а то нямаше друг начин, защото ти продаваш фабриката, ама който я купи, я купуваше след това с всички нейни дългове. Mm-hmm. Така че през 90-ти... Да, през 96-та България имаше зърнена криза. Не знам дали е молила или си е купувала. Защото ние се случва да купуваме тогава и от Украина. Възможно. Възможно. Е, Украина купава производство на пченица и на... Аз искам... Извините ме. Не сака малко детайли за това молене. На колена било то? Или обично молене? Однака... Или некой паднал на колене? На колено? Амансо тоа молеше Бугарија, сега Бугарија не знам што и така натаму. Прошедете малку, отворете го видикот, видите што се случува во светот околу вас. Амансо тоа Бугарија молеше, Бугарија вака, Бугарија така. Е па ете само што пише, имаше дека што е денеска Софија е вистински метропола, имате метро, имате трамвај, имате, значи метрото би од надежда можеш да идеш до авто ова, значи ние така отидовме до Одеса со другарот. Отидовме од надежда до автогарата, аерогарата како го викате, аеродромот. Кај го има тоа Македонија? Македонија не е поврзана, аеродромот не е поврзан, треба да идеш со кола и да молиш некого или со автобус. Значи, опциите ти се минимализираат. Така, мислам дека треба да отидеш, особено младост 2, младост 1. Тие се многу добри населби, што сум ги видел последно време, се многу добро развиени, особено не околу врсното, како се викаше тоа, шосето, што е главниот према Изас, према Пловдив. Таму, кога ќе отидеш, милина да ти да возиш после Лавов мост. Ето колко вика, аз съм очарован от промените в града, толкова очарован, че бавно-бавно се мести от Копенхаген в София. Много добре ще направиш, Коко. Имаме нужда от тебе, да си по-наблизко. Така че супер е да си идваш насам. Супер е да си идваш насам. Да, имаме напредок, Роберт почна да пишува на кирилица. Виждаме, всъщност... По време на голямата криза България е купила зърно, пченица от Полша или Полска, както се казва. И разбира се, че столицата, главният град на Бангладеш и да е 10 милиона пак е Дака, но ти питаше какво е София. София е един добър град за живеене. За град от неговия мащаб, от неговата скала, над 1 милион човека, с големите разстояния, с големите дистанции между отделните дялове на София, с всичките минуси, които един голям град може да има, много народ, лудница, шум, всяка време да се пътува от едно до друго място, но да, София е един
добър град за живеене. Както са ми казвали мои познати и включително и чужденци, те се користат един английски сбор бъз. И ми викат така, Роберт, в София има един бъз. Има една вибрация, има живот. София е един от най, или поне беше преди пандемията, айде да не те лъжа, една от топ дестинациите за уикенд туризъм от западноевропейски туристи в Европа. Да дойдат от Англия, да дойдат от Франция, от Германия, от други места, от Скандинавия, за един уикенд в София. Някои за повече. Идват, преглеждат го, забавляват се, има хубав нощен живот, има хубав клубен живот, хубави клубове с добра музика, бенди на живо. Какво да не е хубавото? Има спортски надпревари, има много културни настани. Какво не му е хубавото на София при това положение? Ето аз от Хасково ходя в София за големи концерти, за разни други работи. На мене ми харесва. А какво е? Хасково е друга тема. Но Хасково е един спокоен град. И много ми допада това, че имам всичко ми е на една ръка разстояние. Спокоен, приятен град. Град, в който се живее много лесно. И на мен ми е добре в Хасково. Ето, злобата е страшно нещо. Имам си къща. Много страшно нещо. Имам си двор. Имам си соби. Пиша книги. Нали ти знаеш, че аз съм експерт по всичко, както ти си го писал. Много добре ми е да живея в Хасково. Имам приятели, които са в София. И на тях им е добре да работят. Имат висока квалификация. Вземат много добри плати. Пове ли да живееш в София? Толкова много българомразци живеят в София, дошли са от Македония, нали, дето не ни сакат иначе. Дошли са да живеят в София, никой не го тепаме, никой не го навредуваме. Ела да живееш и ти при нас. Няма лошо. Няма лошо. Така че... Той, що бил в София, никак не се зажали, затоа що едноставно е... Единственото нещо, що може е лошо за македонеца, патот, друго нищо. А от Кюстендил до София е супер патот. Ходихме с Огнян, видяхме го. Така че, Роберт, ти ако искаш с нещо се похвали, то не пречи. Ако мислиш, че всичко лошо, все що е лошо в Македония, се вика бугарска работа, айде похвали се с някоя македонска работа. Много хубаво. Ма ние няма да ти се сърдиме, ние ще се радваме, когато има нещо хубаво в Македония. Това е една голяма разлика, нали? Добро време му дадохме на робката, да не е жив и здрав. Нека да е жив и здрав човекът. Да е жив и здрав. Ти ще станало с злобата. Ти му помине никогаш. Може и да му помине. Той си знае. Той си знае. Сега знаеш му кой ти каже така бугарска работа. И одно му станува по-обав живото. Разреш, така му станува. Ама това е бугарска работа. Защото ги правите работите като нас. Може би защото имате нещо общо с нас. А, Роберт? Нали? Ама не ти се допада да ги слушаш тия работи. Нищо. Бъди спокоен. Не сакаме да бъдеш нищо различно от това, което си. За нас е доволно. За нас е доволно. Брате Миладинови да са българи. Прекрасно. И какво си Делчев? Па ти бъди, що сакаш. Свят широк. Хора разни. И спасение дебно от всекъде. Коридор 8. Македонско-българска седенка. Подкаст на живо в YouTube.